да ме качи в някоя габровска група и да ме хранят само и пи***. Сега имаме легнал полицай. Легнал, минаваме, хоп, хоп. Добре, добре. Няма коли, значи мога да продължим. Така. Как се минава през кръговото? Ако мина направо, дали има вероятност и там да седи някакъв пиян чичак и да ме снима? Да ме качи в някоя габровска група и да ме хранят само и пи***. Дай да видя дали го пише. Кръгово. То няма кръговото с това оттегли. Добре де, няма минавам направо през кръговото. Ще завия с мигачите. Не знам дали правилно, ама аз карам. Добре. Добре. Тъй, угасих го сега. Обаче пък един каза, нямаш право да спираш на пешеходна. Трябва да прочета да видя. Защото не съм сигурен. Спирането на пешеходна. В правилника няма пешеходни. Добре де. Добре, ти ще го оставим за утре. Сега съм спрял прямо пешеходна. Ко правим? Не знае. От кръговото направо. Само че трябва да запаля мотора. Хоп. Паля. Прави те мигачи. Оле, тук много знаци има. Але, тук как се оправя сега? Кола, 40. Стрелки. Светофарите къде бяха? Зелено май са минава, бе. Да. Ама не, аз този правилник трябва наистина да го науча, защото как иначе ще коментират пияни чичаци и с подобни. Едната глед коментирала сега, ще ме извинява момичета, но тя е като разпилян дюнер, брат. Аз много добре я знам. Учу повече народ от градушката в Трявна оня ден. Не бе, стигат и несериозно. Ай хора, малко се вземете са. Малко усмихнете са. Смайл, усмивка. Те ще бидете и намръщени и само да храните. Ай, супер несериозно.